и видях, че тук чистят коли. Аз ще пътувам по празници до София, а и те да видя едни мои приятели, да се съберем за коледните празници, ще заколя прасето, ще сложа в багажника и ще отида, ама вика, те от София ще възпрат. Начало се кажат, каква е та скочина? Детвари, дай да ги измими, да ме я почистят. Искам вътрешно, външно, изчиствани, пастирани, като бели хора. Като пристигна в София, да сложа мишо, да е хигиенично. Аз карам царевица, карам за прасето, най-различни работи. Вчера пясъци, какво ли не е? Прасето возил ли си го колата? Не съм го возил, то голямо, 250 кила. То ще ми щупи прозорци врати. Ама искам тук на бара, тук има ти билборд, да ми очистят, да ми нагласят колата. Аз съм възпирали в София и вика, то каква е тази кола? Аз ще бия един път годишно за прегледите. И то като вали дъжд. Ебе,